Така, ние да започваме, ако искаш. Да. Ще минем към първо да разгледаме местни проблеми. Местни проблеми на град Кърджали, които така, за хората са доста актуални. Сега, нека да започнем с булевард Беломорски, понеже който минава през Кърджали, който е гост на Кърджали, който е от Кърджали, знае... Който отива за Гърция най-вече. Да, това са преминаващи транзитно. Да кажем, нещата стоят така, че беше без ремонт много зле, сега с ремонта ще е още по-зле. Започнаха ремонт, който струва 11 милиона и ще се прави 600 дни. Така, Георги, ти кажи твоето виждане като човек, който е от Хасково, за този път и за това, което се случва. Сега първо да кажем нещо много важно. Ти каза 11 милиона, но за какъв километраж става въпрос? За 2 км. 2 км и 300 2 метра. км и 300 метра булевард. Над 11 милиона ще струва това удоволствие на град Кърджали. Въпросът е дали тази сума е адекватна за тези 2 км. Тоест, да, ще се прави булевард, то не е чак толкова голям, като кажем булевард, не си представите булевард 4 или 6 ленти, няма такова нещо. Всъщност той е 4 ленти, само че без в средата да има ограничителна мантинела. 2 ленти са без ограничения. Без ограничителна мантинела или други съоръжения, които да предпазват, да кажем, навлизане в насрещното платно. Говорим за за 4 ленти, 2 в една посока, 2 в другата посока, само че без ограничаване в средата. За мен първо тази сума ми се струва малко множко като цена, като сума. 11 милиона за 4 ленти булевард, който ще плюс тротуарите и осветление, нали така? Точно така, беше включено в проекта. Да кажем, че сумата малко е множко завишена, ама да кажем, че това ще е много хубав булевард, европейски, най-модерния в цяла Европа, може би ще дойдат тук да ни завиждат от всички държави, даже от Китай може да дойдат да ни завиждат. Аз там наскоро гледах един булевард, който поне беше 10 ленти сигурно, такова чудо не бях виждал никъде. Но може би за същите пари направим. Много е вероятно и по-ефтино да е, той в Китай е по-ефтино всичко, да, така крайна сметка. Лошото е на това всичкото нещо е, че откъде ще минава трафика, който лятото минава през Кърджали, а трябва да знаем, че това е булевард, който е по коридор 1 римско 5, така се води по стандартите, който е коридор от Русе, Габрово, през Шипка, през Казанлък и стига до Кърджали, през Хасково, Кърджали, нали, и излиза на Маказа за Гърция. Този коридор по принцип е хубаво някой ден в България да има някаква такава магистрала с тунели по Чипка, ама това скоро може и да не стане. Това е един много стар проект, който бяха го планирали, доколко знам, преди години и той си остана така и сега всичко е на парче. Точно така. И сега в крайна сметка по принцип град Кърджали трябва да има околовръстен път. Обаче той е един от малкото градове в България, да не кажа, може би вече да е единствения областен град, говорим за областни градове, които нямат т.е. околовръстен път. И сега целият този поток е въпроса откъде ще премине, къде ще отиде потока от гръцки... Да, откъде ще премине потока от гръцки туристи, когато започне летния сезон, т.е. от румънски туристи, които отиват за Гърция. Всъщност те са туристи не само от Румъния. Те са от България. Те са от България, от други държави, нали, които пристигат специално за да отидат на гръцкото Черноморие. Т.е. извинявам се, не Черноморие, Средиземноморие. Така че интересно откъде ще минат този поток и този трафик. Едно от предложенията, доколкото разбирам, така тук сме дискутирали, май ще е през един обходен път на село Мост, нали, така известния път на село Мост, откъдето минава тежкотоварния трафик, да подчертаеме. Да, тоест, камионите минаха оттам, сега ще целият трафик оттам изнесен. Пътя, да кажем за тези зрители, които не знаят, нали, че пътя, който е от Хасково за Кърджали, който е основният път по 1.5, така да се каже, се разделя на две части. По първата част минават автобуси и леки автомобили, които основният път 1.5.
Има обиколен път, който е през така нареченото село Мост, нали? По него се прекарва тежкотоварният трафик в момента. Той е малко как да кажа, малко по-сложен маршрут, защото има повече завои, по-планинска местност се минава и така. Честно казвам, няма голяма разлика, но пък асфалтът е по-нов. Като разстояние, да. Като разстояние, но там асфалтираха при 2-3 години пътя. И в момента този трафик ще бъде, може би, пренасочен от там и ще излезе отново обаче на околовръстния път до автогарата в град Кърджали. На кръговото ще излезе, на кръговото, не което... околовръстен, да, на кръговото, което ще натовари кръговото кръстовище всъщност. И възловата точка вече няма да е от входа на Кърджали, който е в момента, а ще стане кръговото. И всъщност трафика, който идва от към Гърция и който отива за Гърция, ще затлачи напълно. Да, ще станат едни километрични опашки, ще станат едни огромни тапи, но да кажем, се заслужава всичкото това нещо. Само че мен един тънък момент ме притеснява в целият този прекрасен проект до тук, с всичките му проблеми, с многото пари, които ще се хвърлят, с нали, все пак в полза на гражданите. Надяваме се, че пътя ще е стабилен, хубав. Няма да като магистралите след 5-6 години да стане на качамака. Но в България сме. Да, все пак да не забравяме къде се намираме. Мен ме притеснява срока. Срока е 600 дни. Значи това са 2 години. Това са 2 години, както да го погледнеш. Нали, 2 години като махнем, нали, месеци, в които не може да се извършва ремонт, почивни дни и така нататък, празнични дни. И това са си 2 години. 2 години ще правят ремонт на 2 км. Аз малко... И 300 метра. 2 км. Абе, те в Китай правят за 3 месеца правят магистрала, човек, мостове правят, не знам какво. Просто за мен това е плашещото в цялата работа. Тоест, вместо това нещо да го започнат в края на летния сезон, примерно септември, октомври, някъде там да се почне този проект и в рамките на 3-4 месеца да се приключи, или хайде в рамките до май месец на другата година, т.е. за няколко 7-8 месеца там, докато почне новия летен сезон, защото тогава е огромният трафик в Кърджали, който се изсипва. Значи започва от края на април, началото на май и върви до октомври месец. Това е трафика в Кърджали, който е най-интензивен. Точно така. Но сега да кажем, април не е чак толкова страшно. Да. Трафика започва, най-големият трафик започва от май месец и приключва някъде до към края на септември. Да, точно. Ако не се лъжа. Да, така е. Най-интензивният, така да го кажем. Не, че през другото време няма трафик, но най-интензивният е в този диапазон. И какво се получава? В един момент ще имаме ремонт, огромен трафик и това нещо 2 години. И 2 години, и като се представиш, че местните жители, ние имаме тук и доста гости, които идват от Турция за празниците и ще стане невъзможно. А хората, които ще се върнат, гастарбайтерите през лятото, да. Също за почивка и така нататък. Въобще как го мислят, как го правят? Без околовръстен път това нещо не трябваше да се случва. Като сега искам да обсъдим с темата за околовръстния път на Кърджали, понеже знам, че отново не е заложено в бюджета. Нищо да се случва за околовръстния път на Кърджали. Точно така. Ти имаш ли някакви питания, които си отправил към министрите, към отговорните институции за как я виждат тази работа в Кърджали? За пореден път, може би за 6 или 7 път, не знам за кой път вече, аз пускам въпрос към министрите. Да. Това ми е, значи, трябва да е към 4 или 5 министър, който питам. Много сменяш ти министри, бе. Да, народа ги сменя, не аз. Да, народа. Не може ли някакъв въпрос? Нито един от тези не съм ги избрал. Добре, в кабинета на този министър служи въпроса на стената, който влезе, нали, да почне да работи по въпроса. То направо трябва да го сложа да се спъва. Като се спъне, да падне и да го види, нали, като се удари челото в земята и да го види въпроса. Белки му се набие в кратуната. Примерно, да се каже. Сега ще видим този министър, нали, какво ще каже. Почти съм сигурен от сега какъв ще е отговора. Между другото, 4 министъра ми отговаряха бланкетно, нали? Сега да видим 5-тия, сигурно предполагам по абсолютно същия начин ще отговори. Ще е много интересно в общи линии какво ще отговори, ама репликата моята ще е още по-интересна. Ще я оставя в тайна. Нека. Обикновено в движение ги нагласям нещата. И оставаш шокирани, което е много нормално. Да.
Ние не сме тия, как каже, пият мазните кафенца и затова им се получава така, стряскат се. Стряскат се малко, притесняват се. Само да уточним, ние от Възраждане е... още с началото на мандата в Общинския съвет внесахме предложение за мост, който да минава над язовир Студен кладенец, който да скъсява маршрута. Всъщност това е най-възловата точка, която може да спести всичко това, което говоря в момента. Точно така. И Не, това не не се говорим прие. за мащабни околовръстни пътища, ще говорим за един мост. Да, защото този околовръстен път, все пак, да кажем тук на зрителите, става въпрос за около 140-50 милиона и то по старите цени. Сега може и да е... Сега ще отиде над 400 милиона, сигурно са корешат. Не знам колко точно ще е, но със сигурност ще е 200-300. Така че наистина е сериозна инвестицията, но не че ги няма парите. Ние толкова пари даваме за какви ли нещо рути в тази държава, т.е. не ние. Като казвам ние, говоря за правителствата на държавата. Да. По-точно, защото те разпределят обществения ресурс и съответно и партиите, които подкрепят тези правителства. До тук е имало няколко партии, които са... Всъщност той вече всички, освен нас, майче, освен ние от Възраждане, аз не знам друг, който да не е подкрепял правителствата през последните няколко години. Всички се изредиха да подкрепят тия правителства, не знам, говореха едно през годините, ставаше съвсем друго. Имаме много примери. Да не ги казваме всичките, че защото много грубо ще стане. Що бе, не, нека да стане, бе. Имаш предвид като ИТН, като БСБ. Точно така, значи Българска капиталистическа партия беше БКП на времето, сега е БКП, ама друго БКП, нали? Социалистите, бе, така да ги кажем, те такива социалистите, по-зле от капиталисти и ИТН, дългия ЗУС, така да го нарека. Да. Човека много се кълнеше, къде се озова. Сега всъщност на хората им остана Възраждане. И разни клонинги, обаче за тях малко по-късно ще говорим. И ще кажа защо са клонинги и ще обясня защо, какво се случва, нали, кой имам предвид. Така, защо Георги все пак няма и околовръстен път, нека да повторим и това, което сме говорили преди. Има едни търговски вериги и една бензиностанцийка, дето пречат все пак също нещата да се движат. Нали така? Определено това е причината, заради няколко търговски вериги, бензиностанцийки, за да прекарат трафика от тук. Така, ако може някоя туристче да спре, нали, случайно да купи нещо, да направи малко оборотици, заради това страда целият град. Дига се огромен прахоляк, мръсотия, изгорели газове от автомобилите. Всичко това нещо го дишат кърджалици. Малко им са другите проблеми, дето имат с предприятията, примерно. Малко ще го засегнем това нещо, ако има. Има ли нещо само промената по хармония? За сега нямам... Добре, тогава няма да засягаме темата, понеже сме актуализирали. Нямам информация, нямам много информация по този въпрос. Така че, вместо да Кърджали да е един спокоен град в България, в който така тече спокойно живота, защото няма причина да е някой, не е голям мегаполис или град с стотици хиляди население. Говорим за един средно голям български град, в който би трябвало живота да тече спокойно и нормално. На практика се получава в летния сезон, че не е така и сега с този 600-дневен ремонт на 2 км, повтарям, 600 дни 2 км. Това е предвидено като ремонт. Не знам колко е сложен този ремонт. Ще го изкопават наново ли, ще сменят канализацията ли, тръбопроводите ли. По принцип за мен това всичкото трябва да го направят. За тези пари и за това време, което ще правят ремонта, би трябвало така да се случат. Но въпреки това ми се струва страшно много като времетраене на този целият процес. Някои излезнаха, между другото, преди време, когато правихме, ако си спомниш, една пресконференция, някои ни попитаха от журналистите, ама видите ли, там има един мост. То е да знаят и тук другите зрители, които не са от града. Че... Ама минават, сигурно са минали, за Маказа всеки е минал. И ще минава. Може и да не са някои. Сега с Шенген вече съвсем ще минават. Така, този мост е колко метра? 100 метра има ли? Няма и 100 метра. Няма и 100 метра. 50 метра. 50-60 метра. 50-60 метра е дълъг. Не е нещо и не е над някаква огромна река. То е на едно дере моста реално. Точно така, да. Така че не виждам чак толкова време да е необходимо за кой знае какви процеси, нали, по работата на този път. 2 км отсечка по-точно в рамките на града, който е.
Така че по този въпрос толкова за сега. Да. Можем да преминем, ако има ще някоя друга местна тема. Значи другите местни теми са в движение. Сега за господин Баручев казуса там, ти беше ми се обадил, че разглеждаш, нали, казуса. Има ли нещо, което е задвижено по въпроса? Сега проучваме въпроса за какви промени могат да се направят в законодателството. Както ти бях казал, след бюджета, нали, ще започнем да действаме. Най-вероятно от тази седмица, как се пада, седмицата преди Великден, или тази седмица, или след седмицата след Великден, ще обсъдиме с нашата група, с специалистите от нашата група нещата и да видим как можем да направим законови промени, за да променим ситуацията за всички хора с увреждане, които имат подобен казус, нали, в България, защото тук не е въпроса да решим един частен случай, въпросът е генерално да решим въпроса. Да, но частен случай дава решението за генерално. Точно така, той дава сигнала, че има проблеми, че трябва генерално да се реши, както беше с примерно винетките за електрическите автомобили на хората с увреждане. Който го решихме казус и се прие с консенсус от което ми напомня това, което го говорихме наскоро за това, колата ти над 12 месеца не е плащан гражданска отговорност за технотеста. Там какво се случи? Не стоят точно така нещата. Добре, нека да го изчистим тогава. Да. Там казуса беше, че трябваше да, ако не си плащал гражданска отговорност, в продължение на 12 месеца, чак тогава евентуално почва да тече някакъв срок. Ама сега ще те излъжа за какво става. Да, но става дума, че не е отпаднало това нещо. Не е отпаднало, но то е за всички автомобили, не само за... Да, той и за мотори, и за каравани. Да, за всички. За всички превозни средства. Значи не е отпаднало, напротив, стои си това нещо. Ако 12 месеца не сте плащали гражданска отговорност, трябва да внимавате, защото може да се наложи пак наново да минавате технически прегледи и всичко останало, което изисква закона. Той не са технически прегледи, то технотест всъщност е над голяма дупка за пари. Като всяко нещо в държавата ни. Цялата държава. Да. Ама това е по европейски директиви. Да, аз не виждам, що търси наса черни дупки в космоса, като може в България да погледне. Тук потъват пари, никой не може да хване какво става. Определено. Така, сега искам малко да обсъдим за едни протести, които се състояха за войната по пътищата. Аз знам, че и ние имаме своите виждания как да бъде намалено. Като цяло решение някакво за намаляне на този пътен травматизъм, за решение за проблемите. Нали, това момиче е много тъжно, което се случи това нещо, но това е следствие за мен лично от корупцията. Корупцията убива, не пътищата, не шофьорите, корупцията убива. Точно така е. Да, в България да го кажем директно, заради корупционните практики през всичките години, които са се случвали, затова на този хаос, не така да го кажем, и пътищата, и състоянието и трафика в страната, тъй като нямаме добри пътища, нали, се увеличава и трафика, като нямаме, как да кажа, добра координация на службите за сигурност и оттам се получава и проблемите по така да кажем, недобър контрол. Добре, искам да питам. Нещата са страшно много. Тук можем да ровим в тази тема. Може ли да се каже, че ние от Възраждане искаме най-тежките наказания за пияни шофьори, за дрогирани шофьори? Като казвам най-тежките, визирам наистина най-тежките. Ние сме предлагали предложения, сега имаме отново предложения. Ако тръгнем да ги коментираме всичките... Можем ли да разглеждаме пияните шофьори като умишлени убийци? По принцип всеки е невинен до доказване на противното. Макар че, както виждаш, нас арестуваха там 4-5 човека, държаха от наши съграждани с чисти досиета, повече от 30 дни в ареста. Да. Но да, по принцип всички хора, които употребяват алкохол и наркотици, са потенциални, така да го кажем, убийци на пътя. За мен е така. Но чак толкова строги присъди
преди някой да е извършил нещо, не е хубаво да даваме. Не, аз не казвам за това, но според мен трябва да са много по-тежки Въпросът наказанията. Да, определено трябва да са тежки наказанията и в момента по наши инициативи са се вкарани, отнемането на автомобилите са по наша инициатива. Поради тази причина са отнети вече страшно много автомобили в страната, не знам хиляди, дали Нека знаеш. хората да знаят, че това е по наша инициатива. Хиляди автомобили вече са отнети и може би сме спасили, може би десетки, а може би и стотици животи поради тази се радваме, причина. че тази статистика не можем да я видим. За добро или за лошо не можем да я видим. Между другото, вижда се, намалява е броя на пътната смъртност. Да, пътната смъртност. Да, намалява е през годините. Сега предполагам, че една от причините е това, тази, която се... Тук виж, имаме една зрителка, която казва, че е съгласна с нас, за което коментираме, че корупцията, но главните причини е безотговорността. Да, безотговорността наистина има. Да, също сред хората безотговорността, в смисъл такъв има хора, които превишават значително ограниченията за скорост, както в населено, така и извън населено место. Аз честно казвам, много се дразня, когато видя някой шофьор кара с 80 в града, излезне и кара с 80 извън града. Прави разлика, човек. Не знам, може би се включва някакъв автомат там и 80 кара и край. Човека тая скорост се харесва и вътре в града кара пак с 80. Не е правилно това нещо. Не е правилно също и да излезнеш и да караш примерно ограничение 100 км има да кажем или 90 км, както е на първокласен път в България. Няма да коментирам качеството на първокласните пътища в България. Първа класа? Да, първа класа. Дупки има. Той не е за 90 км примерно пътя, той кара с 180. И кара БМВ, но? Да не обиждаме сега собствениците на определена марка автомобили. Не можем да ги обидим, защото те са в сервиза, тия коли, те не могат да са на пътя. Разбира се, тази стара шега, всеки знае, че са. Сега това беше едната важна тема за пътищата и проблемите в пътищата. Имаме решения, имаме които да предложим, въпросът е да се приемат. Така, другата много наболява тема, както всички знаят, напоследък е еврото, еврозоната. Дигиталното евро, което все още много хора не им се вярва, че нещата ще се променят към по-лошо, но те ще се променят, но също така и борсите, понеже в България има страшно много инвеститори, които ги засегнат Тръмп с мерките си. Но това ще стигнем до там, той направи едни други неща, които бяха в изгода на неговите инвеститори, така ще ги наречем. Поне това се вижда към момента. Това има някаква теория, но тази, която е най-пряко видима е. Сега, за еврото. Всички знаете, че еврото не само Възраждане е против, има много организации, вече има и партии, които са против. Не сме само ние, но ние искаме референдум, защото сме най-големите, които движим това нещо и ние сме в битките за това. Защото приемането на самото евро не е проблем. Приемаме го всички много хубаво, ще е така. Обаче след 6-я месец, когато стане курса 3 към 1, защото той ще стане 3 към 1. Дали? Може и повече да стане. Понеже ние много пъти сме говорили с теб, аз съм ти казал, икономиката на България е на услугите. Ние нямаме производство. Откъде ще дигне стойността на валутата? Ние внасяме. Всяко внасяне, те могат да ни кажат, цената ви е по-висока и какво правим? Не мога да го произведеме. Гладни ли ще стоим? Нещата стават много сложни. Така. Но нека да отидем към цифровото евро, преди да се върнем към стандартната еврозона. Така, Рада Лайкова наскоро изказа... Само да кажем коя е Рада Лайкова. Евродепутатката на Възраждане, една от евродепутатите на Възраждане в Европейския парламент, изказа една теза, която, сега ще го кажа честно, за мен е леко преувеличена от гледна точка на това, че те не могат да ти вземат така парите след 6 месеца, ако не ги изхарчиш, но могат да ти ги блокират. Могат да ти блокират транзакциите. Могат да кажат ти какво да пазаруваш. Защо го казвам? Защото някой си Световна здравна организация, както при COVID, защото видяхме при COVID, давам ви го за пример, може да каже, ами вижте сега, за вас шоколада е опасен, лично за вас. И тези транзакции за шоколада и продукти ние ви ги блокираме. Съответно става и за други неща и вие може да бъдете просто блокирани с едни пари, които не може да харчите. Това е по-зле от троцкизма. Не сталинизма, троцкизма. Сега, това, което го казва тя, в този вид да ти вземат парите няма да стане, но ще стане нещо подобно, да ти бъдат блокирани парите. Точно така. Това е моята визия, аз не казвам, че ще е така. Тя в общи линии горе-долу това каза, което казваше така в момента. Тя много така експресивно го изкара, че ще ги вземат едва ли не. Той не е ли същото? Смисъл такъв, че когато те блокират и не можеш да пазаруваш определени неща, да не говорим, че ще се спре една... Тоест, да почнем от начало, защото някои от зрителите може да... нека да почнем от начало. Ние сме вътре в темата, да кажем, обаче някои от зрителите може и да не знаят за какво става въпрос.
В Еврокомисията се е обсъждало, в финансова бюджетна комисия на Европарламента се е обсъждало следното, че има вероятност след определено време, дори всъщност, ако не се лъжа, октомври или ноември, беше стартира месеците, пилотно, точно така. Стартира пилотно въвеждане на така нареченото електронно евро. Това означава, че кеш парите лека по лека трябва да приключат, което е пълен абсурд за нас от Възраждане, и всичкото това нещо трябва да бъде спряно, ако е възможно, макар че не знам как точно ще стане на този етап. Това е една от причините да не искаме ние от Възраждане да влизаме в еврозоната. Какво представлява дигиталното евро или електронното евро или електронната валута, която в случая ще бъде електронно евро, нали? Така ли ще се казва, между другото? Често казвам, не знам. Да, нещо такова. Разговорно ние си го казваме така. Най-вероятно така ще бъде. Дигитално евро, мисля, че беше дигитално терминал. евро, да, съгласен съм. Това означава, че вие примерно ще можете да пазарувате само и единствено чрез карти или чрез телефона си. Няма да имате кеш пари възможност или не в такова голямо количество от начало, после ще ни ги спрат тотално. И нали се досещате как ще се случва разплащането между хората. Особено в България, където знаем, че ние българите си обичаме да си работиме в кеш. Да не говорим, че има страшно много хора, които обичат, примерно, аз често казвам, обичам много да си купя продукти от село. Да отида при примерно някой производител на зеленчуци и да си напазарувам, да кажем, домати и краставици за вкъщи, когато няма как да му преведа тези пари. Или ако му ги преведа... Да. Не, дори да мога, примерно аз ще му преведа, да кажем, 100 лева от моята сметка на неговата сметка, само че това нещо ще бъде засякано в банката, на него ще му поискат, чакай малко, после ще му скочат на главата и ще му кажат, тук са ти превели, да кажем, на брой хора 100 000 лева. Сега, евроатлантиците ще кажат веднага, това са една сбирщина, нали знаеш, евроатлантиците, ама той трябва да плаща данъци. Не. Такива малки производители с 300 евро минимална заплата в клуба на минимална пенсия в клуба на богатите не трябва да плащат тези данъци, защото те не го правят с комерциална цел. Точно така. Отгоре на това, как субсидираме и подпомагаме дребните производители? Никак. По никакъв начин. И тук мога да дам десетки примери, да не кажа стотици, нали, в тази посока, как примерно ограничават нашата свобода. Да не говорим, че всичко това нещо ще се използват да бъдат правени абсолютни и пълни анализи на хората, как пазаруват, за какво пазаруват. Тоест могат да правят абсолютно всичко с вас и с вашите пари. Първо ще ви наблюдават тотално. То не, че сега не го правят. Между другото, в София електронното разплащане, така да го кажем, е нещо вече абсолютно нормално. Навсякъде го ползват и го има. Но не така стоят нещата в провинцията. Само, че аудиторията на TikTok са хора, които са сравнително грамотни и с електронните неща, така ще го нарека. Да. И те са наясно, че всяко нещо, което се случва, е таргетирано. Тоест това пазаруване те ще таргетира. Когато ти пазаруваш в магазина хляб, ще почнеш да получаваш на телефона си реклами на фирми, които произвеждат хляб. То вече се случва за някои неща. Да. В момента, да кажем, Gemini, новият Gemini изкуствен интелект, ако някой обърнал внимание, може да си говорят някакви специфични неща и след 10 минути рекламите се променят на тези неща, които сте си говорили. Това ще стане с дигиталното евро. Ще бъдем таргетирани. Ние ще бъдем едни цифри. Реално ще бъдем едни цифри. И всъщност в този дигитален свят ние ще изгубим своята идентичност, т.е. книжните пари. Както каза Георги, няма да можем да пазаруваме от дребните производители. Също така много неща, които просто са удобни в кеш, няма можем вече да ги правим, да ги ползваме. Много хора обичат физическите спестявания. Физически, като говоря за... Независимо дали са левове, долари или такова, просто обичат да си ги имат. Знаеш, при компютърните игри също се промениха нещата, така че на време имаше дискове. Mm-hmm. Сега вече има само дигитални игри. Но знаеш колко случаи имаше, просто казаха тази дигитална игра вече не съществува и ти си я купил, но повече я нямаш. Така че може да стане и сега това нещо. Възможно е да не говорим, че както каза ти от началото, ако станат някакви кризисни ситуации,
Между другото в Кипър, ако не се лъжа, по време на ковида блокираха и в Канада. Отнемаха, да, и в Канада. Да. И в Канада. Там блокираха на шофьорите беше в Канада, в Кипър не си спомням, но имаше такова нещо. В Кипър имаше, блокираха ги, даже дали не им дръпнаха част от средствата, от парите. Занулиха ги, да. Занулиха ги, точно така. А ти казваше само преди малко, че не ти се вярва, а той вече са го правили. Така че това нещо е възможно при определени условия. Между другото, наскоро при Карбовски мисля, че беше Радан Кънев призна, че може да се влияе директно, въпреки че той знаеме за какъв брутален евроатлантик става въпрос. Да, призна го. Той си призна в Карбовски, че наистина може да се използват тези механизми за контрол, влияние и така нататък. Тоест ние почваме да губим свободата си, когато ти не управляваш собствената си валута, когато нямаш контрол и нямаш собствена валута, когато някой друг ти определя правилата, добре дошли в дигиталното робство, така да го кажем. Точно така ще го наречеме и сега, нека да не казваме само черните страни, той има и някои положителни. Има, определено има. Сега някои сиви сектори и такива неща наистина ще бъдат скарани на светло, но отрицателните неща ще бъдат толкова силни, че ще изместят ползите. И никой не трябва да се съмнява в това нещо. Ние не сме някакви консервативни хора, дето са седнали и искат да си спрат парите в брой. Не сме. Или да ги диплим по душеците. Да. Ти имаш на диплини, сигурно 20 лева някакви. Има, на стотинки. На стотинки. По една. Но нека да се виждат минусите, които не са малко, и следенето не е нещо, което трябва да се подценява. Пак ще кажа, има една книга 1984 от много известен автор, знаете. Джордж Оруел. Да, ти го кажа. Да, ще го кажа. Просто 1984 е нарицателно за настоящето. Войната е мир и така нататък. Той човек, прочетете книгата, препоръчваме горещо. И ще видите, че това, което е написано някога, доста отдавна, вече се случва на практика. Без да е конспирация. Да, някога беше конспирация, обвиняха хората в коли не. Нека да приемем нещата, че трябва да се видят и положителните и отрицателни страни, да се претеглят и да оставят хората да решат. Аз предполагам, че както сме ние не толкова съгласни с това цифрово евро, така и в Европа. Ти имаш ли някаква информация? Как са хората в Европа за това нещо? Или те не знаят, или им се вярва? То още не е, как да ти кажа, обществеността още не знае за какво става въпрос. Даже ако питате определени анализатори, те ще кажат, че това е абсурдно, това не съществува, това са глупостите на Възраждане, само да припомним, че ние така говорихме, че ще бъде блокирана държавата, когато беше COVID пандемията, за пример. Че ще бъде блокирана държавата, че ще има КПП-та, че ще затворят всички, че ще не карат, че като животни ще намаркират. Точно така стана. Месеци наред държавата беше блокирана, убиха бизнеса буквално, после години наред се възстановяваме, сумати хора имигрираха отново в чужбина и отидаха гастарбайтери да работят далече от Те не че преди това не бяха, ама сега съвсем стана нещата. Да. Така че, да, сега в момента още това нещо е в зародиш. Ние дори имаме декларация още преди година в тази посока. Тогава, когато изчетаме какви ли не глупости се изговориха по наш адрес, казаха, вие от Възраждане пак говорите конспиратори, тук нищо такова нещо няма. Сега вече се говори вътре в Еврофинансовата комисия, в комисията по финанси в Европарламента. Щом се говори там, рано или късно то ще стане като решение. И никой не бива да съмнява в това нещо, защото това е един път, който те са поели и това е наистина начинът за контрол върху масите. Парите им. Дигитално, когато може да ги контролираш, ще контролираш човек. Ти контролираш и парите, точно и за това ние не искаме да се въвежда еврото. Хора, разберете, за пореден път го казваме. Точно заради това не искаме да въвеждаме еврото в България. Който контролира парите, контролира съдбата на човека. Вие го знаете, всяко нещо в този живот, всяка една политика е пари. Ако Европейската централна банка държи парите, контрола над парите в България, а то така ще стане, когато минем към еврото, това означава, че те ще ни определят всяка една политика в държавата. Давам пример. Ние искаме тук или дига се стачка, искат хората да им се, както днеска, примерно, беше блокирана София, хората, за транспорта, шофьорите в градския транспорт в София и в още няколко града искаха увеличение на своите заплати. И са прави. И са прави хората, да кажем.
от тяхната гледна точка това е редно. Стъчкуват хората, искат увеличение на заплатите, да кажем сега правителството застава и преговаря с тези хора и да кажем се договорят за някакво увеличение. Когато сме в еврозоната, Европейската централна банка, ако каже, не може да си го позволите, няма как да стане това нещо, и правителството ни тук нищо не може да направи. И това трябва да стане ясно на хората. Тук не говориме просто за смяната на една хартия с друга хартия. Няма такова нещо. Или като ви казват, ние сме вързани във валутния борд с това еврото. Е основната им опорка. Да, основната опорка, просто сменяме хартиките и това. Няма такова нещо. Такова няма. Нищо такова няма. Ние във валутния борд, ама ние си контролираме валутния борд. Ние контролираме и резерва. Точно така. Ако утре ние решиме да смениме към друга валута нещо се случва. Или ценен метал. Да. Нека уточним. Да, може и с цен, може и с злато, може и с платина, може и с всичко друго, което прецениме. Ако ние решиме утре, можем да преминем към, ако нещо се случи с еврото, примерно, да кажем, стане голяма криза, което така доста понамирисва напоследък на доста сериозна криза в еврозоната. Ако се случи това нещо, ние можем да преминем към друга валута, да се вържим към нея и да си подсигуриме лева. Влезнем ли в еврозоната? Влезнем ли Европейската централна банка? Управлява ли нашите съдбини, нашите финанси? Управлявайки финансите, ще управлява нашите съдбини. Това е тънкият момент, който хората трябва да разберат и защо ние не искаме от Възраждане да се вкарва, да влизаме в еврозоната. Ние не че имаме някакви специални чувства към еврото. Не, няма такова нещо. Еврото си е валута като всяка друга. Валута като всяка друга валута. Нямам абсолютно. Единствено имам специални чувства. Аз специално към лева, към нищо друго. Нека само уточним и нещо друго. Значи, еврото е хубаво, обаче Европейската централна банка ще каже, как за пореден път ще каже някакви правила или изисквания към държави, за които с евро за тях ще е изгодно. Но за България как ще е изгодно намалянето на квота, примерно? Или пък ограничението за производство? Как ще е добро? Или пък да се дадат някакви пари за 850 милиарда деца за Украина е сега. Те за Украина и за военната индустрия, която трябва да подпомогне Украина. Европейската централна банка ще диктува политики, които няма да са добри за страните, които са слаба икономика като нашата, които са импортно ориентирани. Тоест тя може да спаси Германия и Франция за сметка на всички останали малки държави като нас, Литва, Латвия, Естония, Словакия. И ние какво ще плащаме, ще плащаме масрафа с политики, които са ни наложени отвънка, а в момента имаме право да кажем не, ние не желаем и по този начин няма да стане. Имаме право да го направим. Особено ако имаме на власт правителство, което има коренно различна политика от тази, която се води в момента. Да, и ако Възраждане е на власт, бъдете сигурни, че няма да се случи подобни извращения с българския народ. Така ще кажа направо. Няма да се случат. Бъдете сигурни в това нещо. Ние сме двамата, които ви го гарантираме. Всеки един, който видите, също ще ви гарантира от Възраждане. Ние няма да позволим извращение на българския народ. Поради една елементарна причина. Ние друг народ нямаме. За разлика от нашите розови евроатлантици, които за тях общностните интереси са много по-важни, за които така бленеят за Щатите, Англия, Франция, Германия, те са повече, се чувстват много повече евроатлантици, отколкото българи. За нас от Възраждане не е така, защото ние друг народ нямаме, друга държава нямаме. Да, хубаво е България да членува в съюзи, но в равностойни съюзи, където сме равноправни партньори, а не в съюзи, които ни нареждат и които са се превърнали в стил Византийската империя, примерно, и ние да сме провинция, нали, там в края на империята. Ама Византийската империя не е добър пример, защото накрая императора загази. Той тук ще загази. Макрон както се чувства като Наполеон напоследък, не се ли прави на императори той? Ама май е забравил какво се е случило. Сега света много очакваше от Америка. Сега нека да преминем малко за еврото, нали, така стана ясно. Очакваше едва ли не така Тръмп да направи, да продължи пътя, да такова. Човека си пое собствената посока. Обърна представите на един куп народ. Така да го кажем. Много хора са недоволни от него, но забележи евроатлантици. Те са недоволни. Да. Защо са недоволни? Защото те наливаха крадените пари в, сега ще кажа така, индекси, ETF-и
и в борсите в борсите, общо да го кажем. Обаче Тръмп с един пост срутва борсата. На другия ден решава, че ще оправи нещата, отлага митата, вдига борсата. Но през това време между тия двете неща се случва нещо друго. Америка с американските пари купува падналите акции от европейци. Изненада. Изненада. Не и е на за другия пръв ден те вече са на печалба. Всъщност тази волативност, която създава, не е толкова случайна и Тръмп просто гледа интереса на американците. Няма какво да се лъжим, той си гледа интереса на американците. Точно така. Също така, Русия да сключи мир е интерес на американците, защото това в крайна сметка е въпрос на пари. Винаги е въпрос на пари. И сега Америка ще има ли мета за руснаците? Ами няма мита за Русия. Мисля, че 10% беше. 10% нещо... които са. И за Турция също така. Да. И за Турция. Обаче с Китай е истинска войната. Там не можем да спорим. Да. Но това си има други причини, които са коренят в това, че производството от Америка се изнесе в Китай. И той се опитва да го върне в момента. Той се опитва да направи една промяна, която е по-дългосрочна. Тя не става за 3 месеца. И ако този план се получи, Америка наистина ще се върне на това, което е била. Дали ще се случи е друга тема, но до тогава ще има рев на евроатлантици. Защото, както му викат Чичо Дончо Рижевия, човека изобщо не го интересува как му викате, изобщо не го вълнува и ще ви източи парите. Така ли казва? Да. Във всички либерални форуми му викат Чичо Дончо Рижевия или така нататък. Ама Чичо Дончо връща Америка към това, което трябва да бъде, махна джендаризма, смачкава и парите, които бяхте откраднали от народите, сега ще дам за България, защото знам за София. Има хора с по 50, 60, 70, 100 хиляди лева загубени само за 3 дни от 2 до 5 април. Ама тия пари не са ваши. Те никога не са били ваши. Вие просто ги откраднахте от хората, от работещите хора. Това е което им да им кажа, защото сме в TikTok и мога да го кажа. Защото ми е кеф. Сега има и нещо друго да кажем, че Чичо Дончо им спря и така се изразява. И грантовете им спря. Спря им грантовете, които бяха огромна сума. Колко бяха? 400 и няколко милиона. 430 милиона си човек. 30-60, да, някаква такава сума беше на година. Да. На година, които валяха към цяла Европа. И всякакви НПО-та бяха се зашили там и смучиха тези кинти. И правеха политики, въвеждаха политики, които бяха какви джендър политики, всякакви извращения, всякакви извращения, където може човек да се сети. Сега всичко това нещо почна да пресъхва. Тия кладенци почнаха да пресъхват и за това е другия голям вой, така да се каже, в цяла Европа срещу Чичо Дончо. Да. Ами, това може да говори само, че света се връща към някаква нормалност, поне се опитва да се върне. Да не го кажем, че се връща, се опитва да се върне. Сега, че той си е бизнесмен. Ние няма какво да се лъжим. Човек е бизнесмен. Той гледа най-доброто за държавата си. В крайна сметка с това са гласували за него. Абсолютно. Той дава на хората това, което искат от него. Сега има и политики, които и на нас не ни харесват, които продължават да провеждат Съединените щати, но няма как. Такъв е света в момента, така се движи, но нещата се променят много бързо. Ние виждаме, че обстановката е много динамична в целия свят, така че... Сега Европа се опитва да се адаптира, да бъде самостоятелна, не може да бъде, нека всеки да го знае. Закъсала е. Много е закъсала Европа. Много е закъсала поради един тънък момент, който много либерални евроатлантици не искат да се признаят. Европа няма ресурси. Европа няма енергийни източници. Под енергийни източници имам предвид газ, петрол и така нататък. Тоест недостатъчно количество. Имат определени държави, примерно като Англия, Норвегия може би, но те са единични случаи. Като цяло Европа зависи изключително много от доставките на нефт и газ от други държави. Виж, имаме един провокатор. Мога да му отговорим. Да. Ма не, аз държа да отговоря, защото те такива въпроси твърде често взеха да задават. Искам да попитам господин Възраждане. Ние двамата сме от Възраждане. Изкарал ли е 5 лева в живота си извън политиката? Да. Хубаво. Айде ти да отговориш първо, после ще кажа аз. Или първо аз. Господин Илиев, стойте. Изкарали да не избягате, нали? Да. Слушайте внимателно. Изкарали сме достатъчно пари. Така. Значи аз съм и завършил и в България, и съм военен министър. Работя в фирма и дохода ме... Имам... Имам пари, огаждам се. Изкарал съм много повече от 5000 лева, много повече от 50 000 лева. Значи, господин Илиев, аз изваждам пари. Карам и автомобилите, които искам, имам каквото искам. И мога да си позволя да взема това, което нямам, нали пък го поискам. Така, Георги, ти си извън политиката. Извън политиката, 16 години инженер в тежката химия, господин Илиев, повярвайте ми, с красък ще избягате от цеха, в който съм работил.
като инженер. Стотици милиони съм управлявал и съм спасявал и човешки животи, така че малко е некоректен въпросът ви, айде да не кажа нещо друго. Той може да увеличи човека, да. Няма значение от коя политическа формация, просто да му изясним човека, че срещу него не стоят случайни хора, хора с професии, с знания. Той човек като отговаря, ние не се заяждаме. Да, но нека добре. да знае, че ние сме работили и работим. Точно така, ние не се заяждаме, нека да знаят и всички други зрители, които ни гледат в момента. Ние не сме случайни хора. Във Възраждане... Ние сме обикновени хора. Ние сме обикновени хора, но хора от народа, така да се каже. Хора, които са се сблъскали с българската действителност през целия преход, така наречен, който преход беше единственото, което се превърна е да разграбва капитала на държавата и на българския народ. Виж, човека смята, че му отговаряме иронично. Не иронично, наистина вадим пари извън политиката. Тоест аз вече не вадя извън политика, защото ще ме арестуват. Аз имам работа, която дори да не е политика, да продължавам да се работя. Така, Костадин дали е изкарал или цуцурка от цял живот различни партии и не се заяждам, питам, казва човека. Добре, Костадин Костадинов си има образование, има си професия. Той не е бил винаги политик. Точно така е. Ако не знаете, бил е директор на музей дори. Но дори да оставим това нещо, господин Костадинов е бил в само една политическа формация преди Възраждане, независимо какво се говори по всякакви телевизии и всякакви платформи, и тя е била ВМРО, на която след като не успява да премахне Каракачанов, защото е разбрал какво представлява Каракачанов, много преди всички останали да разбереме какво представлява Каракачанов, и след като не успял да премахне Каракачанов от ВМРО, е напуснал ВМРО и създал Възраждане. Предполагам, че това вече е ясно. Както и да е, не можем да отговаряме само на един зрител. Защото човека пита, сега вижда Десислава, пита за ония клип, където казва как да се гласува, само че този клип е извъртян и много път сме го обяснявали. Сега имаше един клип, който показваше как БСП трябва да гласува. Как БСП трябва да гласуват, ама това беше истински. Само да отговоря на господин Илиев в тази посока, това означава ли примерно, че когато господин Петър Петров в едно прегласуване накара цялата група на ГЕРБ да гласуват така, както смятаме, че е редно, а именно във връзка с за изборния кодекс, тогава се променяше изборния кодекс, да се увеличат средствата за хората в членовете в секционните комисии, което беше изключително наложащо, защото хората получаваха страшно ниски средства, 80 лева им беше заплащането тогава. С нашето предложение, то всъщност не беше дори и наше предложение, но господин Петър Петров от Възраждане излезна блестящо между двете гласувания, защото на първо гласуване не мина предложението. На прегласуването излезна господин Петър Петров, блестящо защити предложението, като благодарение на това нещо се увеличиха многократно заплащането на членовете в секционните комисии, което естествено подплати работата на секционните комисии, защото много трудно се намираше хора, които да участват в тези секционни комисии. И той като го направи това между първо и второ, т.е. между прегласуванията, това изказване, аз лично видях как Десислава Атанасова стана и каза: да, добре, нека да го направим това нещо, прави са от Възраждане. Сега това означава ли, че ние диктуваме на ГЕРБ как да гласува? Разбирате ли колко е несъстоятелно това да се казва, примерно, че ако ние, да кажем, си променим някакво гласуване между първо и второ гласуване или между прегласувания, мнението, поради една или друга причина, да кажем, изкарали са аргументи, които смятаме, че са добри и стойностни, и ние сме променили мнението, това означава, че, макар че това е изключително, това е едно гласуване, има едно или две гласувания, които за 4 години на Възраждане в парламента може да намерите евентуално такива. Макар че това, което давате като пример, не е такова. Ама те имат 2-3 клипа, те нямат какво повече да покажат. Именно. Докато аз мога да ви кажа за десетки, да не кажа стотици други гласувания на всякакви политически партии и проектчета. Така че... Не, аз искам да питам господин Илиев, той може би подкрепя демократични партии. Лошо няма, всеки има право на избор. Но... Той ние сме демократична партия. Така е. Да, така е. България, нали, е демократична държава. Така е.
Поне на теория. Ама, виж сега, демократично управление е това, което е твоето. Чуждото е диктатура. По принцип, нали говорим сега. Извън шегата, в крайна сметка, господин Лев, дали ще се съгласи с 305 евро минимална пенсия и с 550 евро минимална заплата, влизаме по клуба на богатите? Какво ще правим там? В общи линии така стоят нещата. Ами ще просиме. Ще просиме. Сега в момента дори 1500 лева за нищо не стигат. Хората трябва да го знаят, те го и виждат. Нали, софиянци трябва да го знаят, защото в провинцията 1500 лева заплата се взима масово от работещите хора. Така да го кажем. Нали, ние искаме да се бориме за един достоен живот на българите и мястото на България, такова, каквото е било исторически, да бъде и в бъдеще. И ние не се бориме за нас. Ние се борим за нашите деца. За вашите деца. Аз мисля, че има 2 дни в годината, които не можем да променим. Това са вчера и утре. Но днес можем да променим много неща. И ако има избори, днес също можем да променим много неща. И ако не го правим, ще дойде. Искам да кажа хората, и ти ще се съгласи, със сигурност ме което има в България от 1878 година насам. Какво да кажа? Надали има някой в България, който да не знае и да не знае какво представлява господинът. Мащаба на неговите действия ще бъде опасен. Това е човек, който буквално прияжда с власт. Буквално прияжда с власт и в момента продължава да го прави. Но както виждаме, те в изключителен синхрон работят с ГЕРБ. Винаги са били в синхрон с ГЕРБ. Точно и заради това много политически формации са се отричали от това да влезнат в коалиция с ДПС, нали, явна коалиция. Борисов се отричаше в продължение на десетилетие, че никога няма да управлява с ДПС, а винаги управлява с ДПС, реално. Сега вече след последния вод на недоверие лъснаха две неща. Две неща лъснаха и нека всички го знаят. И защо са толкова важни вотовете на недоверие? Тази седмица отново ще има вод на недоверие, да знаят българските граждани. Какво се показва във вота на недоверие? Какво лъсна? Първо, лъсна, че Пеевски явно подкрепя правителството и е в управление заедно с Борисов. В момента управляват заедно държавата. Това е първото нещо, което стана ясно след вота на недоверие. Второто нещо, което стана ясно е, че ППДБ нямат никакво намерение да се борят с Пеевски, защото те въобще не гласуваха, т.е. те подкрепят това управление, защото видите ли, това управление щяло да навкара в еврозоната, господа евроатлантици от ППДБ. Вие толкова време не загряхте, че ако те искаха да не вкарат в еврозоната, отдавна щяха да са го направили, бе. А че вас ли ще ви питат, бе? Умници такива. И сега толкова било важно да се запази това управление, защото да влезнем в еврозоната. Вие не разбрахте ли, че в момента сте резервното колело на каруцата? Има там двама коня бегачи, де дърпат. Няма резервно колело, патерица му викат. Не, те са резервно колело. На джипката, на една джипка, де те обясняваха. Нали? Джипко Бибитков, не, той беше друг това, да. А Джипко Бибитков е на задната седалка в момента. А в багажника е ДПС. Там е в багажника, пък уния са резервно колело евроатлантиците. Ако случайно изпадне они от багажника, да могат да влезнат те вътре в багажника. Това са евроатлантиците от ППДБ в момента. Толкова не могат да зацепят някои неща и политически процеси, ама защото така им казват. Има там началници, на които козируват. Само че обикновените гласоподаватели на тези политически формации, защото те са няколко там ППДБ, Демократична България, Да България, Да определям се като джендър и така нататък. Някакви странни. Да, всякакви образи. Тези същите, тъй като си имат началници, козируват пред тях. Тяхните гласоподаватели обаче не са виновни, защото те хората си мислят, че уния каквото приказват, нали, и това правят. Ама не е така. Те се сменят мнението през 3 дена си го сменят мнението. Само през 3 дни. Добавим и ние нямаме началник. Нашия началник е българския народ. Защото сега ще си вземе някой да каже, на вас Путин ви е. Путин не е началник. Ако беше началник, ще да е по-добре. Ама не. Поне щяхме да имаме от някъде финансиране. Пък сега нямаме финансиране. Не, защото той знаеш тази порка, те и хората се говорят, в крайна сметка да си го кажем. Ама не, защото хората са свикнали, тъй като уния, защото тези неща идват от евроатлантиците. Естествено, и те, тъй като са свикнали да им дават пари,
Нали, знаеш, ГЕРБ ги създадаха две немски фундации. Те ги субсидираха от началото. И Борисов си го е признал. 70 милиона ни дадоха. И Америка за България. И Америка за България нон-стоп участва в субсидиране на всякакви такива формации. Ама те субсидират повече ППДБ. Те там са насочени. 2009 той с господин Янчев го обсъдихме това нещо. Наистина пряко са дали пари тогава. Да, съгласен съм. За 2009 специално, да. Така че те като имат финансиране си мислят, че всички останали са финансирани от някъде отвънка. Да, ама има такива дет не са финансирани като нас и там е тънкият момент. И точно за това им бъркаме толкова много сметките и точно за това те искат много ние да влезнем в някакво управление с някой там да направим някаква коалиция с ГЕРБ и ДПС. Да, ама не им се получава. И тук идва шизофренната ситуация, в която да кажем партии като ППДБ примерно, правят коалиция с Глобка, те му викат там някаква сглобяваме се, нали, като Гайка и Болче, нали, се сглобяват. Там е голямо лего, бе. Да, направо си е лего, да. Така, те се сглобяват, нали, не управляват заедно, просто се сглобяват там да правят далаверки заедно и там да се разпределят сумите заедно и ние не участваме в техните схеми и после когато приключи тяхното управление съвместно и са излезнали вече уж в опозиция, обаче не гласуват, когато дойде вод на недоверие против, нали? Не гласуват, нали? Не знам защо. Нямат сериозно, защото няма да дойде, т.е. да влезем в еврозоната, което е пълен абсурд. И не гласуват за вода на недоверие, ама иначе са опозиция. А пък Пеевски също бил опозиция, най-силната опозиция бил Пеевски, ама подкрепя правителството. Нали? А пък Бойко не управлява с Пеевски, ама Пеевски го подкрепя, нали? Те не могат да се самоопределят, значи, кой какво прави точно. Да, просто тия хора така лъжат брутално от сутрин до вечер, че не е истина. И аз не мога да разбера как има хора, които да им вярват на тия лъжи. И сега ние, тъй като не участваме в цялата тази договорки и цялата схеми, помия, така база, направо помия ще го кажа. Цялата тази помия се опитваме да стоиме максимално страни и да показваме на българския народ, че всичките са оплескани в тази помия и че ние ги разкриваме с нашите действия, ние разкриваме реално те какво представляват и за какво служат и защо са вътре в този парламент. Само че който разбрал. Сега има един друг момент, който да уточним. Ние го правим по такива платформи като TikTok, като Facebook и така, защото BTV Нова телевизия, знаете какви медии са показателно. Колко време, Георги, не сме участвали в някои от тия медии? Ами, между другото, наскоро ни поканиха, давам за пример националната телевизия. БНТ. Няма да говоря въобще за BTV 0. Там въобще няма да коментирам, дето от сутрин до вечер са или депутати евроатлантици поканени, или тяхни анализатори, чакай да не го кажа по другия начин, които да лижат след тях, нали, да замазват какви глупости са наговорили. Ние бяхме направили една статистика, последната седмица, мисля, че беше, ни поканиха в Панорама. Не беше се случило от 12 предавания. Ние сме третата по големина сила. От 12 предавания не бяхме канени в Панорама по БНТ. Това е по БНТ, където са длъжни да правят, как го казахме, как го казваха, плурализъм, да има честно разпределение така, на ефирното време и така нататък. Няма такова нещо. И сега в момента, а пък за БНТ, за BTV и за Нова въобще пък няма да коментирам. Там, ако напоканя в Любенов там или в някое друго предаване, става дума, че веднъж Тоест имаме 2-3 участия в седмицата максимум, а ние сме трета политическа сила и най-голямата партия в България. Трябва да го подчертавам. Да кажем на хората. Защото другите са коалиции преди нас. Преди нас ГЕРБ СДС коалиция и коалицията ППДБ и там всички знайни и незнайни войни, които стоят за тази коалиция. Сега, въпросът е защо не наканем? Не наканем, защото истината, която ще чуят, не им харесва. И не отговаря на това, за които им плащат. Затова не сме канени. И това трябва да е ясно на хората, на всички. Не защото сме руска партия или копейчица или там, които искат да ни викат. Не. Защото ние казваме нещата, които са на дневния ред на всеки един от вас. На всеки един човек. Точно така и ги казваме с прости думи. С прости думи на езика, на който българският гражданин разбира за какво става въпрос. Точно и за това, когато ние отидем в едно такова студио, когато бъде поканен Костадин Цончо Ганев или примерно
Искра Михайлова или Цвета Рангелова или Петър Петров. И винаги журналистите се държат, забележете много внимателно как се държат с нас, с някой от нас и как се държат с примерно някой евроатлантик депутат, примерно, или анализатор. Значи ние водиме, буквално водиме война вътре в студиото, за да можем да си кажем тезите обикновено през цялото ефирно време, което са ни отпуснали, е една огромна атака върху това какво сме били казали преди 3 години или как сме били гласували на на някакъв избор на човек в комисия, което е толкова абсурдно да се обсъждат такива неща, че като цяло участието ни в такива формати буквално се обезмисля в крайна сметка на предаване. Сега това, което ни излезна като сигнал... Не, това е просто защото не прави активност на таковата. Ние продължаваме. Добре. Когато не правиш нищо тук ни излезна един сигнал на предаване, уведомление, че може да прекъсне предаването. В предаването. Да. Така, ние вече сме 1 час на живо, между другото, но има още малко, което може да поговорим. Искам да говорим нещо за величие. И сега ще кажа какво искам да говоря. Защо? Защото това са едни хора, които се чудят как да копират. Защо го казвам? Аз съм просто общински съвет обикновен. Тук обаче в Кърджали направих нещо иновативно, което беше за снимане с дрон на множество проблеми, тип сметища, тип лоши пътища, тип замърсяване и така нататък. И това нещо го видяха, изглежда от величие и масово напоследък взеха да говорят за сметищата и цялата страна и забележете, снимат ги с дрон. С какъв дрон ги снимат? И направиха протест къде? В Кърджали. В Кърджали. В община Кърджали. Но интересното е, че дори абсолютно същия модел дрон са взели, защото са проучвали какво съм пускал и как съм го пускал, като видове техническа информация на различни места. Това показва, че те просто са едни плагиати. Едни циркаджи, които нямат собствени идеи и копират другите. Защо казвам, че е пионерско? Да, всички знаем, дроновете не са нищо ново, използват се от всеки, но никой не ги използваше за това, което ги използвах аз. Така, аз тази идея мога да я дам като помощ на колегите от Възраждане из цялата страна, на съмишлениците, на приятелите. Обаче на величие да ми ги крадат, няма да ги дам. И да си мисля, че са уникални, не са. Сега, величие, какво да говорим за тях? Те са ни плагиати, те копират Възраждане. И то направо физически го копират, то се вижда какво така са им заповядали тяхните началници, тези, които ги вкараха в парламента. Ама дрона е китайски. В парламента тези, които ги вкарахме, да кажем нещо много важно. Това беше огромен прецедент в държавата ни. Защо? Обяснявам защо, за да не стане така да кажете, ама вие сега тук... Нали, не ги плюеме. Не, аз мога да си ги наплюя спокойно, защото за фараони, пирамиди много ме дразни. Те нямат идеи. Но въпросът е, че трябва да отговорим на хората, които поддържат величие, нали? Обикновените граждани, които си мислят, че те са нещо велико, които за пореден път ще докажат, аз съм сигурен в този парламент, те вече го правят, че не са нищо специално, напротив, те са създадени единствено за да късат гласове от Възраждане и за да се правят на Възраждане. Нищо друго, няма никаква друга причина да съществуват като политическа формация, защото Ивелин Михайлов трябва да бъде арестуван на секундата и да бъде вкаран в затвора заради това, че измами стотици хора и им е откраднал парите. Буквално е смисъл на думата. С историческия парк. С историческия парк. Но, да се върна на темата. Какво правят в парламента? Величие, първо, как бяха вкарани? Аз съм присъствал на касиране участвал съм в касиране на избори, така да го кажем. Касиране на избори как се осъществява и как се случва. Прави се проверка на абсолютно всички секции. Аз съм присъствал на касиране на местни избори. Правя се проверка на абсолютно всички секции. Отварят се всички секции, борят се всички гласове. Това, което се направи в Конституционния съд, беше далавера, измама и схема. Не можеш на базата на 2000 секции от 12500, мисля, че бяха, ти да правиш промяна в състава на Народното събрание. Това е промяна на вота на българските граждани. И това не го казвам
защото примерно да кажем, ние сме загубили двама народни представители. Не, това е причината. Както ние загубихме, така загубиха и други политически формации. Когато се прави такова касиране, такова броене, се броят абсолютно всички секции. Не можеш да броиш определен брой секции само. И то на случайен принцип. Да. Отгоре на това, оказа се, че има 7 секции, в които няма нито един глас. Има ги на камерите, броени са бюлетините, има свидетели, има хора вътре в комисиите, които са държали бюлетините и са ги брояли. И се вижда на камерите на записите, но в Конституционния съд са 0 гласа. Протокола на Конституционния съд. Тоест те подмениха вота, там се ставаше въпрос за над 700 гласа ли бяха, ще излъжа в момента. Знаеш ли, моето мнение е, че тези избори трябваше да бъдат касирани целите. Абсолютно точно това ние казвахме от Възраждане. Щом има проблем, нови избори. Щом има проблеми, фалшификация, нови избори. Това е решението. А не е да разпреди... И нека величия се явят и като са толкова велики, да вкарат не 10, не 11, 15, 20, 30, колкото могат. Не откъдеш долу. Нека другите партии да се докажат и те пак отново на новите избори. Това беше правилното решение. А те какво направиха? Пренаредиха цялата мрежа в Народното събрание. Между другото, мен това не ме бърка. Честно казвам, нас от Възраждане въобще не набърка това нещо. Това ги бърка управляващата коалиция. Те имат 7 депутата по-малко. Ние дали ще имаме 2 повече или по-малко, за нас е все тая. Ние ще имаме достатъчно сила и мощи в момента. Ние искаме да имаме много повече, за да можем да управляваме държавата. Дали ще имаме 30 или 33 или 35, няма значение. Ние трябва да имаме 60, 70, 80, 100 депутата, за да можем да управляваме държавата. Това е нашата цел. Нас не задоволяват 30 депутата или 35. И за това не ни бърка. И за това искаме нови избори, защото знаем, че ние колкото пъти отидем на избори, толкова пъти растем нагоре. Защото знаем, че ние сме гласа на българския народ и че се борим всеки ден и хората го виждат това нещо. Да, бавно, трудно става. Трудно го виждат заради цялата помия, която се изсипва върху нас. И тя все повече се увеличава, защото по-силни става. Абсолютно. Колкото повече ни плюят, да знаете, колкото повече опорки се изсипват върху нас, както това гласуване преди 2 години, което се е случило, както господина преди малко даде като пример. Колкото повече хвърлят помия по нас, толкова трябва да знаете, че ние сме на прав път. Толкова повече ние вървим напред и увеличаваме своята сила. Всичко се прави, за да спрат нас. Разберете го това нещо веднъж за винаги. И да спрат не само нас, да спрат ние да обединим българския народ. Искат да заглушат гласа на обикновените хора. И аз така ще го кажа. Защото като цяло ние сме едни обикновени хора и работим с обикновени хора и решаваме проблемите на обикновения човек. Не мислим за схеми, не правим грандиозни планове, ние просто решаваме ежедневните проблеми на обикновения работещ човек. Те искат да заглушат този глас на тези хора. Прави малко греша, но всъщност най-големият страх на всеки един от тия горе са обикновените хора. Абсолютно. Те правят всичко възможно да загробят държавата ни така, че да нямаме глас въобще. Примерът е приемането на еврото и като влезем в еврозоната и в Европейската централна банка ще имаме 0,48 от глас. От един глас. Да. Вие как го изчислиха това нещо, бе, хора? Как го изчислихте 0,48, че не съвпада? Не е 1,02, примерно. Как го изчислихте, че 0,48 съвпада на България вътре в ЕЦБ? Просто нямам думи. Такива хората просто не знаят за пълнота нещата. Ако знаеха... Само да допълним още един път, това са едни пари за крадене, които те затова държат в момента тази сглобка, или какво да го кажа, това извращение на правителство, защото в крайна сметка те ще откраднат един резерв. Ще откраднат 1/3 от резерва от 75 милиарда лева. Те това ще откраднат. 1/3 отиват в ЕЦБ, 2/3 остават в България. 1/3 все пак ще отидат някъде другаде, нали, защото са наприели да почерпим деца. Те не, че ние ще ги гледат. Те ще ги откраднат. Сигурно с 1/3 от парите ще бъдат откраднати. Но като гледам как вървят нещата, ще отидат за Украйна, примерно. Примерно, да.
И като казва Украина, само И това са парите на българския народ. Това са нашите пари. На всеки един, и на нашите баби и дядовци, и на нашите деца. И да кажем нещо друго, което напоследък така е доста актуален проблем. Аз лично, нашата фирма, имаме 10% от колегите, които получиха повиквателни. Да, те не са да ходят на война. Но е много интересно това усилие на държавата напоследък да праща повиквателни за резерва и да вика хората. Георги, аз те попитах тогава, да, нещо регулярно е, но защо сега? Какво се случва? Имаме ли някаква идея, Костас? Основната причина това се случва между другото от повече от година, даже може би от 2. Много зачестит. Но това се случва поради 2 причини. Първо, евроатлантиците така управляват нашата армия, че даже не се знаят къде им е набор. Нали, резерва на армията. Да. Това е първата причина. Тоест, длъжни са да викат от време на време регулярно хората, за да кажат, нали, какъв им е в момента адрес. Което е пълен абсурд. Държавата не знае къде са и гражданите. Нали, това се оказва. Значи, AVN могат да ви намерят, да кажем, да не AVN намерят. Значи AVN е съдия изпълнител винаги ще? Да, съдия изпълнител и енергодружествата, защото тук е AVN, ама в другите региони са други дружества. Значи те могат да те намерят. Всеки, както казваш, частен съдия изпълнител може да те намери. Банката може да те открие на секундата. Така, дори да се скрил ще намерят. Да. Обаче българската армия не може да те намери. Ти си партизани за тях. Така, това е първата причина. Втората причина е, че в момента, както виждаме, тече както световна икономическа война, така и война в няколко държави, както в Европа, между Русия и Украина, така и в Близкия изток между Израел и всички останали държави там в региона. Турция също е намесена, Сирия, Палестина, Иран, регулярно ги бомбардират тях. Не забравя това да го уточним. Да, не, аз казвам, че просто са намесени, чисто физически има контакт, военни действия, нали, удари, самолети и така нататък, ракети се разменят и така нататък. Тоест, ние виждаме, че тече един вид военен конфликт, който се превръща, има и регулярни конфликти на други места в света. Така че един конфликт, който се заражда и продължава благодарение на евроатлантиците Тоест вече не мога да кажа евроатлантици, защото Тръмп вече иска мир. Тоест там в Америка се смени политиката. Тоест Европейския съюз и някои лидери от Европейския съюз искат да разгарят войната, да продължават конфликта. Тоест искат да разрастват конфликта. Така че виждаме, че тези хора се опитват да продължават една политика на разгаряне на войната и оттам съответно българската армия трябва да предприеме действия за, как да кажа, превантивни мерки. Българската армия? Да. Колко голяма е българската армия? Знаем ли? 30 000. Има ли ги? На книга. На книга ги има. Те не знаят резерва колко. Но няма значение колко е голяма българската армия. Въпросът е, че всеки един българин, ако бъде нападнато нашето отечество, всеки един българин трябва да застане и да го защити. Въпросът е, че ние никога няма да застанеме в война, която не е наша и никога няма да позволиме, специално от Възраждане, да се прати един български войник да се бие за чужди интереси. Това няма го позволиме никога. И това трябва да е ясно на всеки. А това, че регулярно, нали, викат да проверят, нали, къде са им хората от българската армия, това е нормално. Евроатлантиците не знаят те къде се намират, пък камо ли да знаят резерва. Особено като знам министъра, кой е министъра ни и колко е в час. Вие го видяхте, между другото, ако не сте гледали панорама от последното предаване, гледайте да видите как се хваляше с великия F-16, който пристигна. Между другото, искам да говорим за F-16. Нека да говорим. Да, искам, разбира се. Тази тема е... Тук сме в TikTok. Тази тема е... Значи F-16 е много як, искам да ти кажа, нов внос. На реални километри. Каране само от баба. Да. Между другото, излезнаха снимки. Аз, честно казвам, не знам колко са истински тези снимки. Пусна ги на детектор за интелект. Истински са. Тоест, натръсканото истинско. Тоест, те са боядисали там нещо, което има боядисано на... Даде ми, върна ми боята е скоростна. Военно-въздушни сили. Тоест, искаш да кажеш, че сме купили... Изглежда сме купили второ стар внос,
прясно боядисан. Да. С пренабити номера. С пренабити. Значи, потресен съм. Между другото, Цончо Ганев в Панорама поиска от министъра и той нямаше как да откаже там на живо и много добре направи, между другото, господин Ганев. Сега ще има от парламента комисия, която отиде да инспектира този еф, да го видим на живо, да го разгледаме, така да му огледаме калниците, надкрилките, подкрилките, там всякакви термини, които можем да се сетиме и да използваме там опашката, да видим дали е бойдисана, не е ли бойдисана, фотошоп ли е това. Диагностика да му закачим. Диагностика да му закачим километража, да му видим колко е навъртял, половин милион ли е, 1 милион ли е. Значи ние се шегуваме, но първо това е един технологично устарял самолет, така ще го кажем, който е модернизиран, но да напомним, че и МиГ-29 400 броя бяха унищожени в историята на годините, а можеше просто да ги модернизираме. И щяха са точно толкова силни, колкото сега. И за много по-малко пари, в пъти по-малко, извиняйте, 3 милиарда струват 8 мефа. 3 милиарда. Наши пари. Разбирате ли колко пари? Това е все едно да си купите, как да ви кажа, Volkswagen двойка, нали, за 100 000 еврака в момента. Да. Буквално така излиза. Също нещо друго. Значи аз пак ще кажа на хората, аз не съм казал на хората. Аз съм пилот на безпилотни летателни средства, но съм запознат с пилотните, за самолетите. Този самолет, ако не е чисто равна пистата, като на Формула 1, не става за нищо. Нито може да излети, нито нищо, само ще се потроши. Докато миговете излизат от полет. Те за това му задаваха в Народното събрание, наши народни представители задаваха въпроси дали инфраструктурата ни е подготвена да посрещне тези самолети. Както виждаме, що му успя да кацни и не се разпадна. значи са изгладили пистата. Не, дори да е реновиран, дори да е ретестиран, дори каквото и да е. Въпросът е в крайна сметка наистина да се види. Тук господин Молов казва, той бил клип направен, 2 клипа монтиран. Хубаво, добре, ама изкуствен интелект да се сече. Аз точно заради това казваме, за да няма съмнение, тъй като аз се съмнявам, нали, в тези неща, които се пуснаха в интернет пространството. И тъй като ние от Възраждане се съмняваме, точно заради това поискахме да отиде комисия от парламента, от военна и външна комисия представители или представители от всяка политическа формация, айде така да го кажем, да отидат народни представители и да видят този велик самолет, които се щракаха там и министър-председателя се едно. Това е малко като едно време, като чакаха хората си купуваха лади и чакаха по 15 години, ние чакаме 5 години става ги чакаме тия ефове. Накрая дойде един и отиваха се снимат и цялата рода отиде да се снимаме с ефа. Ама, виж са, значи те нещо хората не разбират и що нямаме доверие. Не знам, що нямаме доверие, те са ни честни хора в този парламент, никога не са налагали карали и така нататък. Нищо съм. Ние в парламента, и аз съм в парламента. В смисъл, говори за правителството. Имам предвид правителството. Те са едни честни хора, никога не са лагали, не са крали. Нищо така се съмняваме. Не бива да се съмняваме. На чиста монета приемаме доверие. Да, те никога не са налагали, бе. От ГЕРБ кога са налагали? Да не се окаже, че няма самолет. Не. Има самолет, въпросът е сега като идат. Тоест, нашите народни представители. Тук в Кърджали, защото на сватбите идват. Човека си бил си купил най-новото Порше, ами то под найем се оказва. Да не излезе така работа. Може и така. Сватбата да е под найем самолет. Може да се не го поискат. Пък може и да минава от тук за Украйна. Нали? Между другото, точно заради това поискахме Цончо Ганев в ефира в Панорама, поиска от министъра да отидат народни представители и да видят за какво става въпрос на место с очите си. Тази среща трябва да се е състояла, т.е. това посещение трябва да се е състояло в събота или неделя, ако не бе да се лъжа. Така че сега като отида в парламента ще ми информират за какво иде реч и за какво става въпрос с така дългоочакваната първа бройка. Между другото, с гордост министър заяви в Панорама пак предаването, че другата бройка ще дойде май. Май. Ама тая година. Аха. Така че ще имаме 2 бойни самолета, които могат да смачкат всяка противникова сила въздушна. Между другото, честно казано, аз искам да имаме боеспособни военно-въздушни сили. Искам да имаме боеспособна армия, която да защитава нашата родина и нашата цялост. Но не и в тази визия, не и по този начин, в който се случва в момента от 30 години само унищожение, наразване на българската армия и пращане за Украйна.
Знаете ли колко нещо изнесохме гаубици, т.е. не ние. Евроатлантиците, които управляват държавата ни, те изнесоха огромни количества оръжия, повярвайте ми, огромни количества оръжия. Там Нинова, дето се кълнеше, че нито един патрон не е била изнесла. Ами снаряди изнасяше. Не патрони, така е права, не са патрони, снаряди изнасяше. Изнасяха огромни количества оръжия от тази държава. Пратиха там да се бият срещу нашите братя украинци с нашите братя руснаци, защото ги подкоросаха от запада. Да се избиват по полята и по горите. Брутална работа. И ние като говорим, че трябва да има мир и че войната винаги свършва на масата за преговори. Винаги. Нито една война не е свършила с пълното унищожение на един народ. Това се нарича геноцид, ако се случи. Нямаме такова нещо. Виждаме и в Украйна, колкото и да е голяма, брутална война, избитите не могат да доближат дори някои войни от преди 2 века като жертви. Тоест води се сравнително интелигентна, ако може така да се нарече, нали? Защото войната си е война. Пази се цивилното население. В общи линии се пази цивилното население. И да, случва се във война. Тук има един въпрос, който също ме е интересен. Тези самолети с какво ще стрелят? Имат ли оборудване или системи, на които да се закрепи? Те първа. Вие пък сега искате и наведнъж всичко да има. Не, аз доколкото знам, са поръчени истинно има ракети, няколко броя поръчени, там даже имаме и подарък. 2-3 ракети подарък имаме. Работят ли? Не знам сега. Нали трябва да се тества. Но въпросът е, че има някакво въоръжение поръчено към тези самолети. Сега какво количество, това е тайна. Нали? На мен също ми беше интересно дали имат. Но не, да ви кажа честно, нямат. Тепърва може би ще трябва да се закупува достатъчно въоръжение. Между другото, една ракета е доста, като почнеш от $500,000 нагоре, зависи вече. Нас също, между другото, насъмнява доколко са оборудвани тези F-ове, защото ако си спомняте, ние закупихме едни бойни фрегати, нали? Да, дойдоха без нищо, нали? Дойдоха без нищо, сега наскоро пак имаше някакво оборудване, не знам колко милиона се гласува в Народното събрание да се отпуснат пак за оборудване на тези фрегати. Така че може и самолетите да са нещо такова. Честно да ви кажа, не мога да ви кажа подробно. Тези фрегати като яхтите не са ги ползвали? Все пак не съм във военна комисия, не съм в детайли. Ние просто говорим това, което знаеш, защото си поблизо там. Да, честно казвам, не съм се интересувал в такива подробности, но има някакво оборудване, но до каква степен и до колко време може да не изкара, това е друга тема. Със сигурност първа ще трябва да купуваме по-много от всичко. Да се надяваме, да не се налага да разбираме колко са ни боеспособни самолетите. Така ще го кажа. Дай Боже мир да има, да няма война и ние ще направим всичко възможно възраждане България да не бъде въвлечена в някой военен конфликт. В крайна сметка то зависи от хората, защото за да участват в една война, те не са само управляващите, са и хората. Ако бъдат безучастни, ако мирно и кротко приемат, както приеха Зеленски в Украйна, нали, и той ги наврява в войната, после и целият народ сега страда. Нали, както винаги сме казали, това на мене няма да се случи, не е основно добра опорка, нали? Не е добър инструмент. Абсолютно. Рано или късно на всеки един от нас се случва, както се случва войната по пътищата, нали, както виждаме, нали, проблемите, които имаме. Рано или късно корупцията удря навсякъде. И рано или късно удря всеки един от нас. Защото, както каза пътищата, всяка една катастрофа е трагедия в едно семейство, но е статистика за държавата. В крайна сметка така стоят нещата. Така че нека да не бъдем статистика, ами да сме всички заедно. Аз винаги съм казал, призовавал за обединение. Нали, не партиите, ама тия са копеки, ама те са коми. Не, просто ние сме с вас. Бъдете и вие с нас. Ние искаме проблемите, защото аз съм обикновен човек, Георги е обикновен човек. Да, депутат, аз съм общински съветник. Но ние сме обикновени хора. Това, че винаги Костадинов е казвал едно нещо при откриване на народни събрания. Това, че някой от нас заема временно властови позиции, не означава в тази държава. Не означава, че трябва да се самозабравя и да скъсва с народа си. Точно така. Както е отишъл там от народа, така и ще се върне сред народа. Има много примери и бих казал, трябва да се следват тези примери, защото ние сме обикновени хора и ще останем такива. Независимо какво се случва. В помощ на хората. В ежедневните им проблеми.
Така, доста продължихме, Да, час и и половина. Виждам, че и доста хора ни гледат. Радвам се, че има такова внимание и надявам се, че сме били много полезни. Не знам, ако някой иска да попита Само да нещо уточним, това е последно. първи лайф. Първи лайф не е в TikTok. Да, до сега Сега правихме в в Facebook Facebook, беше. няколко излъчвания имаме. Ще се опитваме постоянно т.е. редовно така, Редовно в месеца се опитваме един-два поне пъти, един-два да. пъти да направим едно такова предаване, в което да ви запознаваме с актуални събития, какво се е случило и в парламента, най-важни законодателства. Между другото, нещо важно, което щях да изпусна за малко, в тези дни се прие законопроект на първо четене. Надявам се да не мине на второ, макар че много се съмнявам. Ако падне правителството, може и да не мине на второ нали, четене този законопроект. Делян Добрев и група народни предатели го внесаха този законопроект, в който се казва, се дава възможност, забележете, да се строят фотоволтаици на земеделска земя и на гори. Тоест ще изсичат гори, за да строят фотоволтаици. Чакай, нали беше забранено, какво стана? Нали успяхме да го С спрем? този законопроект го разрешават. Ето ви, честита ви зелена енергия, честито ви ново правителство, как да ви кажа, честито ви по много от всичко. Нищо старо не са забравили, правят си каквото си знаят тези образи, нищо няма да променят в тази държава, ще унищожават, ще продължат да унищожават само и само някои хора да правят повече парички. Това мога да ви кажа. Много се надявам, наистина, това нещо да не мине второ четене, да бъде ограничен поне някои членове и алинеи на този законопроект. Но много се съмнявам, защото и такива големи борци като ИТН и БСП в момента гласуват чинно, козируват там и каквото им кажат от ГЕРБ и това правят. Така че честито да вие на всички, които са гласували за тези политически партии. Скоро ще секат гори, за да слагат фотоволтаици, което е пълен абсурд за мен и за нас от Възраждане, но това е ситуацията в момента. Ами, приближаваме се вече към края. Тук господин Молов каза, обявявайте го от по-рано. Да, ще бъде обявявано, просто днеска беше първи лайф, пробно го направихме. Даже трябваше да паралелно да вървят два лайфа, но микрофона се оказа, че не може да приеме този трафик. Сега вече мислим в TikTok да минем, да се случват нещата. Значи аз пак ще кажа, аз съм Георги Дяков, общински съветник от Кърджали. Това е Георги Георгиев, депутат от Възраждане от Хасково и Кърджали. И това са нещата, които ние говорим на всеки лайф, проблемите, които са ежедневните. Да, прогнози, които сме давали в други по-стари лайфове, аз съм качил между другото, те вече са случили. Да така, кажем, че лайфовете са качени старите, ако някой не иска да ги да, прегледа. имаме YouTube мисия Кърджали на YouTube канал. Също там могат да се прегледат, може да се коментират, може да се абонирате. Тук ще бъдем активни, виждаме, че има също и във Facebook. И във Facebook мисия Кърджали, разбира се, могат да влезнат. Всичко това го правим, защото искаме да се борим за решение на проблемите, които са на обикновения човек. И смятаме, че трябва да достигнем по някакъв начин до хората, защото няма добра информираност в държавата ни. Всичко през медиите се изкривява, приначава, покрива. Примерно, давам ви пример, колко от вас знаят, че има решение още преди няколко парламента на ГЕРБ и ППДБ заедно да се изградят два реактора в Козлодуй за 60 милиарда лева. Повтарям, 60 милиарда лева минимум ще ни струва това удоволствие. Кой е човек? Кой е фирмата да ги изгради? Westinghouse. Нека да това се случайно знае, американска фирма. Лоби има Westinghouse в България. Да, случайно американска фирма. Два реактора, които са идентични на тези, които имаме в Белене, които стоят там под найлоните и ги пазиме за величие, както предложиха за Украйна. За Украйна. Да. Така че просто трябва да знаете, ИТН също го предложиха това нещо за Украйна. Да, за Украйна. Да отидат тези реактори за Украйна. Всички мажат се на посолството, така да се каже. Така е. Така че да знаете,
има много неща, които няма да ви кажат по телевизията, скрива се основна важна информация, няма да ви кажат и за свободния пазар за електроенергия, може би следващия път трябва да поговорим за битовите потребители. До тогава, между другото, някои ще станат явни и тогава наистина ще говорим, защото все още не е изчистено всичко, доколкото разбрах. Ами с ценообразуването не е изчистен въпрос. Има още, ние пак ще говорим и за тези неща. Има за какво да се говори, проблеми има много. Страшно много неща има, които могат да се кажат. Следете ни, ще обявим следващия път, взимаме забележка. Тоест, сега пробвахме пробно, нали, в първо предаване в TikTok, първо излъчване, така че следващия път ще предупредиме предварително, тъй като и аз не се знаех днеска дали ще мога да остана толкова късно в Кърджали, за да можем да направим с Георги този лайф. Така че следвайте ни, следващия път ще предупредим за датата и часа, ако е възможно за часа. Малко часа ни е трудно синхронизираме. След между 7 и 8 да кажем почваме, понеже имаме други такива вътрешни задачи, които вършим. Така че следващия път обявяваме датата, ще се опитаме и предварително да ви пуснем теми, нали може да се обявят и темите в малко. Аз ще седна на едно видео и ще го обявя на хората. Да, най-добре така да направим. И така че ще знаете предварително. Благодаря на всички, които ни следяха. Надяваме се, че сме били полезни и че ще бъдем полезни за в бъдеще. Аз съм сигурен, че ние с действията си като парламентарна група в парламента сме сигурни, че сме полезни на българския народ. И българския народ трябва да разбира какво се случва, защото медиите ни го показват. Какво правим? Да. Защото много често има въпроси, какво правите ви, нищо не правим. Сега ще разбирате какво правим. Защото, лека по лека. Само да кажем, за винетките за електромобили, които бяха за хора с увреждания, за електромобили нямаха право. Знаете ли тази работа? Не. Благодарение на Георги и на една дупка, която бях забелязал, вече хората с електромобили имат право. Една дупка в законодателството, да подчертаем, защото една дупка, която забелязва. Хората с електрически автомобили, които покриват изискванията, вече имат право да получат винетка с телко, които са. Това и още няколко други такива неща сме ги говорили. Значи има дребни неща, които успяваме да прокараме в парламента, които много български граждани не разбират, т.е. само потърпевшите или тези, които в пряко лице са се сблъскали с дадения проблем, разбират от първо лице, нали, че успяваме да се преборим за дребни каузи, които се случват всеки един божи ден в парламента. За много други големи също сме успявали, както джендър пропагандата забранихме в училищата, нали, което беше изключително огромен успех. Без да имаме мнозинство в парламента, буквално обърнахме. Ето един пример, в който обърнахме гласуване на ГЕРБ отново. Те патерица ли не са сега или не са? Тоест, ни казваме ли на ГЕРБ или не казваме? Това, че някоя политическа група е гласувала, пак между две гласувания, между другото, точно както даде господин Илиев преди малко примера. Нали, казваме, че се случва понякога да успеем да убедим с аргументи, колкото и да не им се иска някоя друга политическа формация. Рядко се случва, защото всяка политическа формация си гони своята партийна линия, така да го кажем. Но... БСП имат ли партийна линия? Не, те са патерици. Да. Те приключиха тяхната партийна линия, всичко приключи. Ама и те няма партийна линия? Защото са другата патерица. Значи не всеки гони партийна линия. Някой не знае какво гони. Те гонят партийни, т.е. личностни интереси. Зафиров да стане министър без портфейл, примерно. Да му вземе портфейла, бе. Наскоро разбрах, че отговарял защото се чудили какво да му дадат да отговаря и му дали такива ведомства, които са към пряко подчинение на Министерски съвет. И, например, са му дали, чакай сега правилно дали ще го кажа, инспекцията за ядрено регулиране. Или нещо, Института за ядрено регулиране, нещо такова. Ние просто са на пряко подчинение на Министерски съвет и са зачудили, нали, Желязков да не се занимава. Той са му го дали на него. Както и там нещо важно са му дали Агенцията за закрила на детето. Тя е пряко на Министерски съвет. Подчинена. Има нужда доста поработи. Там с други случаи, ще се по-нататък ще запознаем, ако трябва. Така че ще се опитваме да ви държим в течение с всичко, което се случва в парламента.
и в ежедневието, което може би сте изтървали, пропуснали или не сте получили точна информация. И в Европа и света. Поне през нашите очи, през нашия поглед, вътре от кухнята, така да се каже, както Георги в Общински съвет тук в Кърджали, който ще запознаваме с въпроси и проблеми, които се случват тук на местно ниво в Кърджали. Така и аз ще се опитвам да ви запознавам с казуси и проблеми, които се случват в Народното събрание. И както и на международно ниво да кажем, понеже аз съм финансист и съм учил и на Запад, ти пък си химик и инженер, си запознат с други неща и можем да видим и международно как се случват нещата с общи усилия. Нали? И за това Точно се така, опитваме информирайки се от да. нашите евродепутати в Европейския парламент, както преди началото казахме за Рада Лайкова. Следете и там Европа на суверенните нации, първата българска партия с председател Станислав Стоянов, евродепутата от Възраждане. Станислав Стоянов е първия председател на първата българска партия в Европарламента, т.е. учредена от партия от българска политическа сила. Аз ще кажа така. Те може да са в Европа, може да са европейски депутати, но за българи и се борят за България в Европа. Точно така, не са спряли да го правят и прокарват, между другото, много успяват да се преборят за много интересни неща. Следете ги и тях, те ще ви информират в техните канали. Аз ще се опитам тук накратко с Георги да ви представяме по-интересните и по-важните неща. Благодаря ви за сега. Това е от нас. Това е от нас. Да живее България и винаги напред. Да живее България, трябва да се борим за отечеството. Свободата е борба.